Здравейте, днес ще ви покажа как да смените валутата на FUVAS на DATEX. Ако искате да продължите след 1 януари 2026 година да работите в левове и съответно след това като решите да смените монетника в евро, как да го направите. Задържаме OK, нали, на включена машина, включено е устройството, задържаме копчето OK в средата, с долната стрелка стигаме до номер 5, валута на монетника, с OK потвърждаваме, питане ще продължим ли, с дясната стрелка отиваме на да, с OK потвърждаваме, че влизаме в това меню и в момента, както виждате, валутата на монетника е избрано да бъде лева. Ако продължавате да работите до 31 януари в лева, потвърждавате с OK. Ако искате да преминете към евро, избирате с дясната стрелка евро, потвърждавате с OK. Тук ни предупреждава, че сме сменили валутата. Потвърждаваме още веднъж с OK и изписва, че валутата вече е сменена на евро. Това е цялата работа по смяната на валутата за FUVAS на DATEX.